Тиха нощ, свята нощ. Щастлива съм, че вече дълги години Фондация Стоян Камбарев сбъдва мечтите на младите и талантливите. Рождество наближава! Сбъдни една мечта и ти. Елхи на таланта. Една благотворителна кампания в партньорство със Столична община. Дари Елха. Украси столицата. Служи начало на нова иглолистна гора. Подкрепи талант на Фондация Стоян Камбарев. И 10 даровити деца и техните многодетни семейства в нужда. Стани коледен благодетел. Очакваме ви! Здравейте от мен, Златина Иванова и Кот Fashion TV. За втора поредна година Фондация Стоян Камбарев осъществява кампанията Елхи на таланта. Гледайте! Деси, здравей! За втора поредна година Фондация Стоян Камбарев ни събира около каузата Елхи на таланта. Ще ми кажеш ли как се чувстваш? Беше ли много по-трудно тази година да организирате това събитие? Здравейте! Радвам се, че ви виждам и чувам, въпреки пандемии, ковид и всичко. Да, няма какво да спорим. Насякъде по света е много сложно. Аз специално се върнах от Лондон, освен за да ви на майка ми, децата, нали, така, да присъствам, да помогна в цялата кампания, защото в крайна сметка това е една едногодишна кампания, която провеждаме много по-сложно. Първо нямаше публично събитие, не можахме да съберем, разбира се, децата физически тук, но не можа ковида да спре наши устрем и желание да помогнем на децата. Трудно беше с намирането на фирмите, на компаниите, защото в крайна сметка, не знам доколко разбирате, но всяка една от тези елхи е собственост на конкретен човек, физическо лице, компания, фирма, дарител, прекрасен дарител, който закупувайки тази дълга елха чрез дарение, допринася за тази прекрасна кауза. Парите се събират, след което ги разпределяме между многодетните семейства в нужда, между тези, които миналата година подкрепихме, имаме и нови, имаме и в Бургас. И в крайна сметка ние покриваме за цяла година едногодишните им разходи за изкуството, което са избрали. Аз си казах, че независимо какво се случва, това ще го направим. И само ако останат средства, ще отделим за годишните стипендии на младите таланти на Фондация Стоян Камбарев. Да, миналата година бяха 35 елхи тук, сега са 27, плюс 6 в Бургас, така че са близко до елхите от миналата година общо. И сумата е малко по-малка, но аз съм обещала, че ще подкрепим всичките деца, те ще бъдат подкрепени, както и ще останат все пак средства за стипендии на всичките ни музикални таланти, което е нещо прекрасно, имайки предвид трудното време, че всеки има нужда от помощ, от подкрепа. А някои от най-известните поп-звезди на българската сцена подкрепят каузата, но тази година има и доста нови лица. Ще разкриеш ли кои са те? Всъщност, аз съм много щастлива, че моите скъпи приятели Мария Илиева, Миро, Любо застанаха миналата година като официални посланници на кампанията и продължихме и тази, разбира се, с един много весел клип, към който прибавихме и младата Виктория Георгиева, или така известната само Виктория. Виктория, надявам се да ни донесе страхотен успех на Евровизия тази година. Тя беше на крачка от него миналата година. И тя стана лице за кампанията в Бургас, както и в клипа, който е цялостния официален клип на кампанията. Много им благодаря. Те са страхотни приятели. И тяхната подкрепа е много силно морална, като известни лица, като наши така поддръжници, да представят кампанията на по-широка публика, всеки един на своите фенове. А тук е наистина много красиво и магично. Какво ще последва за тези елхички? Ще бъдат ли засадени както миналата година някъде и къде?
Да, разбира се, смисълът е те да продължат така наречената гора на таланта, която е едно символно продължение на нашата кауза и мисия. В Южния парк миналата година бяха засадени 30 петелхички. Тази година ще продължим или там, или в други места, които Столична община, зелени системи ни предоставят. Благодаря и много за подкрепата. Между другото, на Столична община страшно много благодаря. Аз не мога да кажа изобщо, да се поклоня към всеки един дарит, към всеки един, който отдаде и даде от себе си в този труден момент. Това са компании и фирми, които ни подкрепят от години. Мога да спомена Нели Беширова, най-големия личен дарител на фундацията, както може би и един от наистина най-сериозните лични дарители и меценати в България. Това са имена, които хората трябва да знаят, защото има хора, които, не казвам, че всеки е длъжен, но просто 27 самолета или 5 коли повече няма да те направят щастлив. Страшно много хора, които наистина, примерно президента Плевнелиев и неговата очарователна съпруга Деси, не мога да не ги спомена, като се има предвид, че те се запознаха дори на нашата церемония преди няколко години. Цялата тяхна романтична история започна от тях и Плевнелиев е наш почетен член на фундацията. Те всяка година идват и ни подкрепят и една от елхите е там, червената е тяхна, така че те направиха дарение, което ще отиде за дечицата и прекрасно. Това нещо Гергана Ташкова, адвоката Ана Попова, Нешо Миранов, Атанас Динев, компанията на Геновева Христова, която пък е продуцент на Виктория. Наистина едни хора, които с огромни сърца и те виждат какво се случва със средствата и затова тяхното доверие е много важно за нас. Тези прекрасни лампички също така. Не мога да кажа, това всичко е благодарение на компаниите на братя Шулц, които осветяват на Златю Златев, но най-важното, човека без който тази компания нямаше как да се случи, госпожа Петя Нановска и нейната компания ProPlants, един от така наистина от големите сериозни лидери в ландшафтния дизайн и озеленяването. Много държа да кажа, защото тази жена подари всичките тези елхи. Всяка една елха всъщност близо 2 метра. Виждате, те са специално донесени от Италия. Аз питах, защо 5 от Италия? Нямаме ли тук български елхи? Тя каза, имаме, но тези са някакъв специален вид ела, които са специално симетрични, не знам си какви, с такива листенца. Погледнете, после ви ще видите колко голяма е кореновата система, за да можем да сме сигурни, че те ще се хванат, че те ще останат в бъдеще, ще останат на зелено, на гората. И така че това, което направи госпожа Петя Нановска като най-голям, наистина основен партньор на тази компания, безценно при нея украсявахме елхите и изобщо всичко. Петя, много ти благодаря. Просто използвам ефира на нашите приятели от Code Fashion. Такива хора като тебе са златни. А миналата година тук беше пълно с толкова много деца, сцената беше оттрупана с тях. Тази година как подаръците и наградите ще стигнат до тях? Да, този въпрос е логичен, защото, както казах, пандемията и цялата ситуация успя да спре публичното събитие, но не можа да спре нас и няма да ни спре. Събираме всички подаръци, едно по едно. Децата преди ги получиха наведнъж и бяха като замаяни. А сега се получава много интересно, защото всеки ден те получават различен колет. Казала съм на всички, които изпращат подаръци, някои от тях са складирани вкъщи, някои в Стефани, някои в Стамена, трети директно в тях и ги изпращаме на порции през 2-3 дена, когато съберат. Имаме и сирена, и шоколади, и бомбони, и сладкиши, и ваучери от една от най-големите търговски марки в търговска хранителна вирига в България. И изобщо толкова много подаръци, които те ги получават всеки ден по-малко. Всеки ден е празник. Всеки ден, даже от Варна, една от дечицата, прекрасна балеринка, тя е попитала, ами няма ли утре? Ами да, вече то всеки ден свикват, така че те ще получат, разбира се, средствата ще бъдат преведени директно на конкретните им учители по музика, пеене, свирене и така нататък, за да знаем, че отиват по предназначение.
Ти цяла година си толкова дейна, но един въпрос искам да ти задам. При положение, че се върна преди броени дни от Лондон, как успя да режисираш и продуцираш клип? Истината е, че клипа го бяхме заснели с елхите от миналата година през месец януари, точно преди да замина. Януари средата, преди да свалят украсата, преди да замина за Лондон. Беше зверски скут, невероятно, имахме тук 100 деца, участват Виктория и Виктор, едни прекрасни млади цигулари. Участват Мартин и Бела, малките деца, Мария Славова, разбира се, която беше прекрасна, всички умираха от студ. Така че ние тогава успяхме да заснемем клипа и точно като се върнах, успях да го монтирам, да го оправим. Много благодаря на Георги Марков, който е до мен винаги, той е оператор, доста така известно име. На съпругата ми Юлия Накова, която е монтажист на клипа, на целия екип и специално на Николай Чаргаров, който е едно, така, може би ново за зрителите лице, но иначе доста известен в средите си художник и реставратор, с много интересна външност, така впечатляваща, с брада, с очила, интересен, екстравагантен, в зелени дрехи. Той играе дядо Коледа, само че един съвременен, мистичен дядо Коледа. И така че благодаря на всички и на вас за цялата подкрепа. Ние също ти благодарим, Деси, пожелавам успех на цялата кампания. Мерси, чао! До мен е талантливата Мария Славова, здравей! И поздравления, вече имаш дебютен клип към песента и то не кояде, а класиката Аве Мария. Кажи ми, как се чувстваш? Първо, добър вечер на всички ваши зрители. Ами, как да се чувствам? Това за мен е една сбъдната мечта. Всъщност и то точно на тази уникална песен Аве Мария, която е известна по целия свят, всеки я знае. Това е уникален шанс, който фондация Стоян Камбарев и Дести Никаджиева ми просто ми дадаха шанс да осъществя. А самата ти се казваш Мария, има ли нещо свързано, защо се спряхте точно на тази песен? Точно с моето име, не, няма свързано, не съм толкова богоизбрана, но просто аз обожавам тази песен и смятам, че това е наистина песен, която е известна по целия свят. Всеки може да я изтънаника, всеки може да я запее, затова просто решихме да е нещо популярно, за да може да направим така и реклама на тази уникална инициатива на фондация Стоян Камбарев с елхи на таланта, която за втора поредна година, между другото, ще подкрепи децата. И това е. Ще разкажеш ли за снимките на клипа? Беше ли много студено? Поздравление, клипа наистина е много красив. Да, беше страшно студено. По едно време аз си спомням, че от очите ми, просто докато пех и докато го снимахме, ми течаха сълзи. Наистина в страшен студ, но беше единствения ден, в който можеше да го заснемем, защото Деси на следващия ден трябваше да замине за Лондон. В страшно екстремна ситуация, но както виждаме, може би се е получило нещо доста хубаво. Още едно голямо предизвикателство ти предстои, ще изгрееш на сцената на българската Коледа. Как се чувстваш за това? Това е следващата моя мечта. Наистина уникално. Аз още от малка подкрепям тази инициатива и минавам през цялото семейство, карам всички да пуснат по един SMS. Това е нещо уникално. Мисля, че това е инициатива, която вече просто се е превърнала в институция за нашата държава и би трябвало така да продължава това нещо, защото тези деца наистина заслужават. Всяко дете заслужава, всяко дете е едно малко щастие. И за мен е огромна чест, че аз съм избрана, защото Деси се познава с организаторите на българската Коледа, съответно те всяка година следят фондация Стоян Камбарев и техните таланти, подкрепят ги и съответно сега явно са заподозряли мен и са ме избрали да представя тази уникална песен на българската Коледа, да подкрепим тези деца. А ще ми кажеш ли с кой ще се качиш на сцената на българската Коледа? Да, за мен е огромно удоволствие, че на сцената ще бъда с Светослав Тодоров и Алекс Заирянов, които са също носители на голямата награда за полет в изкуството на фондация Стоян Камбарев. И за мен наистина е огромно удоволствие, че заедно ще подкрепим тази кауза. А от тук насетне какво ти предстои? Знаем, че скоро завършваш музикална академия. Ще заминеш ли за Италия, както Деси ти обещала? Ами,
надявам се, то всъщност само от мен зависи дали ще замина или не. Трябва да предстои много работа, както във всичко. Предстои много работа, много труд. Надявам се всичко да се подреди точно както всички си мислим и както имаме надежда. Желавам ти много успех и дано 2021 бъде много ползотворна. Много ви благодаря и на вас също. Иначе самата кампания я организираме почти от края на миналогодишната кампания, защото, както знаем, с цялата тази ситуация покрай коронавируса, някакси решихме, че ни трябва повече време и съответно бяхме прави. Отне ни почти година да организираме всичко, да намерим семействата отново, макар че подкрепяме някои от миналогодишните, но някои от децата станаха вече по 18 години, съответно отлетяха от семейните гнезда и трябваше да намерим нови, така че горе-долу от една година занимаваме с това всичко. А колко семейства подкрепяте и как точно ги избирате? Ами в момента тази година подкрепяме 10 семейства в София и 3 семейства в Бургас, понеже кампанията се разрасна за първа година, вече и в друг град, освен София. Но тъй като всяко семейство има повече от едно дете, което занимава с изкуство, реално децата, които подкрепяме, са повече от 13 в случая. Как ги избираме? Общо взето някои от семействата се свързват с нас, други ни биват препоръчани от някои от партньорите на кампанията, от други хора, като цяло от всякъде някакси, слава Богу, изкачат и това е супер. А споменахте, че тази година новото е, че град Бургас подкрепя кампанията. Там по същия начин ли има така украсени охички? Ами да, за наша радост тази година сме и в Бургас. Там сме на площад Тройката пред паметника Альоша и също те сформират красив кръг от светещи охички. Значи ще пожелаем на нашите зрители, освен прекрасни коледни празници, да се насладят на дръвчетата тук в София, също така и в Бургас. Благодаря ви и желаем успех на фондацията. Благодарим за подкрепата и весели празници. Да.